През последния един месец по проект на Стопанския факултет съвместно с община Изгрев започна реновацията на подлеза под булевард Цареградско шосе на спирка ЖК Изток. Доброволци студенти от Стопанския факултет подпомагаха активно процеса по реновация. Бихте ли могли да ни разкажете малко повече за проекта Net Zero World? Разбира се, благодаря за въпроса. Поздравления за вас и вашата разрастваща се аудитория в телевизия Alma Mater. Както знаете, няколко пъти вече съм споменавала, че всъщност ние в Стопански факултет работиме върху голямата ни концепция за Net Zero Campus. Когато казвам кампус, тук не става дума само за самата сграда, става дума и за пространството около нея. И като добър корпоративен гражданин или организационен гражданин, за нас очевидно е изключително важно местната общност да вижда какво се случва, да знае какво има вътре в университета и съответно да можем съвместно да споделяме и ценности, и емоции и заедно да имаме инициативи. Една такава инициатива всъщност е подлезното пространство под Цареградско шосе, защото то е виртуален, реален вход към целия кампус Изток, нали, в който имаме много обединения, имаме безкрайно много институти на БАН, имаме Националното училище по танцово изкуство, имаме Философски факултет. Тоест, тук е едно място, в което науката работи, едновременно с това образованието и младите хора са притегателна естествена сила и зареждането с една такава позитивна енергия, когато комуникираш подобни послания навън, нали, за това, че можем заедно да създаваме нашето споделено бъдеще, напълно естествено е да обхване и такъв тип пространства. Разбира се, това се случва с постоянната подкрепа на водещия район, район Изток и съответно и на район Слатина, защото, нали, по едно съвпадение този подлез свързва двата района в София. Така че за мен напълно естествено е обгрижването или взимането под крилото на Стопански факултет едно такова близко и важно пространство. А какво ви мотивира да пречупите през призмата на изкуството темата, свързана с опазване на околната среда? Отново се връщам на няколкото досегашни срещи, които сме имали. Вие знаете, че в Стопански факултет имаме такава политика за комуникиране на науката. Знаете за дейността на нашия център, Калейдоскоп, център за визуална наука. Реално това е най-лесният начин, за да можем да обясним сложни, комплексни, интердисциплинарни процеси, които се случват, както и научните факти за тях, чрез преживяване. Потапянето в един такъв подлез, нали, в подлезното пространство, е всъщност най-бързият начин да предизвикаме емоция. Тази емоция, както казах преди малко, наистина зарежда и български, и чуждестранни гости в всичките наши проекти. Ние и така иначе преплитаме едновременно темата, свързана с устойчивото развитие като наука, като преподаване, като ценности и съответно като изживяваме, бихме искали да я направим. Тя не е някаква такава тъмна, тежка материя, напротив, сътворчеството за бъдеще за нас е точно толкова цветно, точно толкова креативно и мобилно, каквото го виждате в мюрала или в стенописа, нали, който може да видите в подлеза. А всъщност целият процес по реновация се осъществява чрез доброволческа дейност. Реално имаме наистина, както всяка друга дейност на Стопански факултет, имаме много голяма вътрешна и външна подкрепа. Той няма как да се случи един такъв мащабен проект, без да имаме едновременно подкрепата на доброволци, и те са и от наши студенти, и от представители на местната общност, защото двата района популяризираха тази инициатива през техните комуникационни канали, така че стигнаха до различни хора, които живеят в общността, и те дойдоха реално да попитат как можем да помогнем. И естествено с корпоративни партньори, които ние работим, защото, например, доброволците на HPE едновременно дариха пари и участваха в изграждането сега на крайните варианти. Вие виждате някакви много хубави светли ярки цветове, но в началото имаше, освен старите графити, изоставени алумини ведограма, недобро осветление и всичко останало, което показваше, че подлеза изобщо не е място за за вдъхновение, да не говорим, нали, за безопасност. Тази промяна няма как да се случи без подкрепата на корпоративни партньори. Имаме голямо дарение на материали от страна на Оргахим и се радвам, че ние сме тяхно изложбено пано, т.е. да могат да покажат наистина как преобразяват света, в който живеем, както и на HP, както и на Асоциацията на специалистите по устойчивост, защото тази комуникация трябваше да бъде свързана и с послания, които се виждат, и тези послания трябваше да се гласуваме с много-много хора, за да могат да бъдат и възприети, и, как да кажа, и устойностявани от всеки един от тях. Здравейте!
Харесва ли ви подлеза и промените, които забелязвате? Чудесен е подлеза. Аз тук четвърта година минавам, беше такова, но да видим за колко време. Сигурно се надяваме. Знаете ли, че всъщност реновацията на този подлез е изцяло доброволческа дейност от студенти? Проектът е на Стопански. Видях, че са млади хора, да. Проектът е на Стопанския факултет, съвместно с община Исток. Чудесно. Това е чудесно. Но пак ви казвам, дано да остане така, защото беше ужасно. Така е. Чисто хубаво. Прекрасно. Повече такива млади хора да има. Мотивацията, с която сте... Чуваме се, нали? Добре. Ами, разкажете ни за този проект. Какво ви мотивира да се включите в него? Ами, като цяло, моята работа като художник се изразява в трансформирането на градското пространство, в неговото облагородяване, подобряване и естетизиране, ако мога така да го нарека. И до момента мащабните проекти така най-много ми харесват да ги действам, защото имат най-голям и така силен позитивен отглас в обществото. Хората наистина забелязват, когато се промени цялостен подлез, както е в случая, или баскетболно игрище, или така, когато на места е по-цялостна, и особено когато е на някакво място, което е дълги години оставено, неугледно, неподдържано, изпотрошено, и в един момент се появява цвят, който да, не го ремонтира, но пък някакси го освежава, естетизира и подобрява така преминаването за хората и тяхното ежедневие. В смисъл, че дори в момента в процеса на работа, хората, виждайки как има някаква промяна, как има някаква намеса, вече, нали, са една идея по-щастливи и нямат търпение да видят как ще изглежда, когато е готово, което за мен говори, че има смисъл това, което правя. Благодаря всъщност и на Софийския университет за това, че избраме на нашия район. Това не е случайно, вероятно, но радваме се, че ще направим едно ново, красиво пространство в район Изгрев, което ще може да говори на хората. Пространство, което ще отправя послания. Такива, каквито вярвам, че са правилни, и всички ние трябва да гледаме в една посока там.